bTV представя Благодаря ви, че сте тук. Искам и си да вярвам, че щяхте да бъдете толкова много и ако не бях собственик на мола. На здраве! На здраве! Не ти ли харесва? О, страхотно е. Всичко, което правиш, е хубаво. След ще си тръгвам. О, това ще е убийственото парти! That jazz. Slick your hair, wear your buckle shoes. All that jazz. Какво стана на това заседание? Is gonna blow the blues. And all that jazz. Hold on, hon, we're gonna bunny hug. I bought some aspirin and it's United Drug. In case we shake up hard, want a brand new start to do that jazz. Добре. Come on, babe, why don't we paint the town and all that jazz? I'm gonna rouge my heels and roll my stockings down and all that jazz. Stop the car, no whoopee spot where the gin is cold but the piano is hot. It's a noisy hall, but there's a nightly brawl and all that jazz. No one's wife, but oh, I love my life and all that jazz. That's jazz. Татко. Здравей. Честит рожден ден. Към мола? И от самолета направо в мола, а? Откъде идваме? Америка. Екскурзийка нещо, а? Колко време изкара? 18 години. Касабов е. Не каза да реши кога да ви търся. Не, никой не знае, само аз.
сега? Абсурд. Не ме интересува колко е опасно, никъде не отивам на рождения си ден. Ще дойде утре. Казах утре. Ето я изненадата. Страхотна е. Не очаквах да се получи толкова добре. И аз не вярвам. Но идеята беше чудесна. И резултатът също. По-хубаво от истинския мол, нали? Хубав празник! Благодаря. Скоро. Айде, жив и здрав. Да не вземеш да останеш 18 години тука. Казах веднага. Шофьорът те чака вече половин час. Повече няма да ходя на френски, писна ми. Чакай да сметна. Кой урок ти е това? Втори? Как става така, че всичко ти омръзва на втория, максимум третия път? Някои неща ми омръзват още преди да са почнали. Без повече разправи, Александър. Отиваш на урок. Какво? Ти от кога си на нейна страна? Както започна да прекаляваш. Ти искаш ли да учиш френски, не аз. Тръгвай към паркинга. Поне веднъж да не съм аз лошата. Изобщо не ми е до уроците. Поне днеска мислих, че ще ме оставите на мира и няма да ме изненадате с глупости. Развълнуван си за партито ли? Такова парти ме чака горе, че... Нещо важно ли? Да не е заседание за съдружници. Да, но не ми се говори за това. Не мога ли да ти помогна с нещо? Елена, не можеш да ми помогнеш. О, Хари, какво става? Нищо, само готови неща. Какво мислиш да правиш след като ме закараш? Предполагам, че трябва да те изчакам. Знаеш, че разполагаш с целия следобед само за мен. А искаш ли да направиш нещо хубаво? Искам. Супер, карай към Дани. Не ме интересува цената. Искам да стане днес. Чисто и бързо и без грешки. Съжалявам. Наистина много съжалявам. Мога ли да направя нещо? Нищо. Тортата е уникат. 4 дни чаках да я направят. Наистина съжалявам. Кажете, какво да направя? Съсипахте ми деня! Всичко пропадна. Какво изобщо ви обяснявам? Вижте, ако все пак мога нещо да... Видях какво можете. Готова ли си за урока по френски? Уи!
Дани, какво правиш? Уча, що? Сигурен ли си? Уча, кажи, прекъсваш ме. Ще поръчам нова торта. Мини да я вземеш и я плати. Ага. Нали имаш пари? Вчера ти оставих. Да, бе, да, много ясно. Си ги изхарчил. Не, бе, не съм. Ама защо аз трябва да я взема? Защото някакъв кретен съсипа тортата за баща ти. Защото съм нервна и отдавна трябваше да съм с балета на репетицията. Добре, ще я взема, само не откачи. Айде. Майка ми откача. Здравейте, търся Димитър Касабов. И имате оговорена среща. Не, нямам. Знам, че нямате той в заседание. А и днес е много зает. Трябва да го видя. Ще отнеме само минута. Кажете на мен, аз ще му го предам. Лично е. Мога ли да изчакам там? Не искам да си ми вече баща. Искам да те убия. Ще те убия! Гледаш. Ето. Разпечатах ги даже в по-голям шрифт. Нямаше нужда. На тия години не знам как си със зрението. Имам невероятно зрение и слух, което понякога е недостатък. Предлагам да свършваме бързо и да преминем към партито. Добре. Помол 2. Остават ни 2 седмици до избора за вътрешен дизайнер. Попаднах на 2 доста приятни оферти. Не сме се събрали за МОЛ 2. Имаме по-важен казус. И пак аз разбирам последен. Всъщност ние разбираме последно. 3 милиона са отклонени от сметките по неоправдания разход. Как е възможно? По един единствен начин. Някой от нас тримата го е позволил. Чакай. Обвиняваш ли ме в нещо? Източваш пари от мола, Николай. Не. О, Дани, Исках да ми се случи нещо хубаво и дойдох да те видя. не ми говори глупости, кажи какво искаш. Да те видя, нали ти казвам? И мога да те черпя нещо, ако дадеш една от служебните стотачки на баща ми. Не. Връщам ти ги до 2 дни. Господин Касабов изрично ми забрани. Закъсвал съм. Искаш да ходиш до бара.